Значи вие най-добре като историк Мадлен знаете... Кирчева, не знам. Да, Мадлен Кирчева се казвам аз. Като историк най-добре знаете, че хилядолетия определени властници решават своите властови проблеми чрез депортация на огромни масиви от хора, депортирайки ги, изселвайки ги в различни райони, така че да могат да си провеждат своя властови интерес. Ние прекрасно разбираме в геополитически план, че днес тече същият процес и специално една от основните прицелни точки е България с тази незаконна мигрантска вълна, която ни осъществява. Не дейте, нашата е малка. Знам, в Испания, миналата нощ ние сме и сега ще направят ограда, ще вземат пари, ще разделят. Така. Те ще видят, 30 км ги спряха. Въпросът с ние в Харман имаме много сериозни структури там. Въпросът с българското гражданство беше поставен публично през 2002 година в военния клуб, може би с съдействието на Димитър Димитров, тогава от царската партия беше народът. Аз го поставих още 91-та, тогава първия закон. Сега, това, което чух на това събрание, имаше и българи от Огнище, от Косово и от Албания, две момичета тук, студентки. Поставиха въпроса за това, че им се отказва българско гражданство. Не могат да докажат за това, защото изисквали, едната постави от тях въпроса, че не владеят добре писмено български език, че майка им не можела да литературен. Бог да го прости, Желю и то не го владееш, но беше признат в България. Така. Това, което чух от юрист, защото процедурата е много дълга, това, което чух от юрист, мисля, от Института за държавата и правото към БАН. Не знам дали все още съществува този институт. Той каза, че законът приоритетно дава българско гражданство на лица от български произход, доказан, вече по-усложнено, по-затруднено българско гражданство се получава от лица, които са били български граждани и са загубили гражданството си. На трето, последно място, при най-така големи ограничения са лицата, които не са от български произход, не са имали и българско гражданство, не са го губили. Но от неговата практика и неговите наблюдения приоритетно се дава, по това време се даваше българско гражданство, приоритетно, масово, на лица, които не са от български произход, но са загубили българското гражданство, нещо, което и вие споменахте, защото тогава НДСВ управляваше съвместно с ДПС. Големият проблем явно по това време е бил в администрацията. Имам сведения, имам писмо по електронната поща от Игнат Раденков, който твърди, че невероятна корупция е царяла в президентството по времето на господин Първанов. Искали са им по 5000 евро, за да получат българско гражданство етнически българи извън съвременните граници на България. Явно този проблем е трудно преодолим, въпреки че вече има гласност по този проблем. Има, но внимавайте да ви попречи, защото нещата са силно красиви. Аз ще ви кажа къде е проблем. Проблема е в доста сложната структура. Поне сега агенцията беше на прицел, за масовата публика остана с впечатление, че агенцията дава гражданство, а тя не дава гражданство. Тя дава само, няколко.
Пет са, Те са един, нали? Това ще ви ги дам се само да ги погледна. Значи, агенцията дава само документ за български произход. Той не ти гарантира Гражданство. ти в Министерство на правосъдието, която е една голяма комисия, ти проверява всички документи. Включително и дали не си болен от хепатит С, ебола или СПИД. И ДАНС там има хора, които те проверяват дали нещо нямаш, дори в съответната страна. И един мой приятел, който може би някой го познава, Панда Евтимов, той взе гражданство едва 2010 година, когато станах министър. Защото свидетелството му за съдимост пише 2 пъти съден по 3 години и половина. А той е съден за българщина, по закона за македонска. И това е политическа репресия. И е водач на българите, така да се каже, не главен доен, така да се каже. Така че оттам, когато мине протокола, пак нищо не значи. Да речем, че минеш цялата тая стърга, отиваш в президентството, където вице-президент, по конституция е президент. Но той не се занимава и той с нещо му е дал това, където той трябва да тури подпис. В интерес на истината Марин слагаше подпис на всички документи, макар че в началото се сдъвкахме с него. Но слагаше подпис на всички. Маргарита Попова без никакво обяснение. В първия си ден там маха 30-40 човека от протокол от 120 човека от Македония, от Бесарабия, без да дава никакво обяснение. Точно там, вие сте права, се говори, но едва от нейното време. Никакъв не ми е Марин, Депесар, еди какво си, не го обичам, но в интерес на истината подписваше всички протоколи излезли от Министерство на правосъдието. А те, ние ги бяхме направили, до тогава бяха по 100-120 човека, по 500, по 700. Ние стигнахме с Дянков, защото той бе наследи, до 17-18 хиляди годишни, което пак не е много, но е. Аз се старах да постигна и сигурно щях да постигна 40 хиляди годишно, колкото ние демографския минус. Толкова. Да, спад. 65 хиляди се раждат, 100 и няколко хиляди умират. Но не успяхме, защото бързо не сме. Така, значи... И остана, значи Маргарита се развихри в момента, режи, не повзе, пускайки само турци. Известно ми е. Има 4 момичета от една комисия, която тя не е конституционна, които и подсказват кой как. И се говори, че те взимат пари. Но в миналото, ако са взимали пари, то е било в Министерство на правосъдието, а не в агенцията, защото нищо дават един, те го даваше на всички. На всички даваше, че е българин по произход. Тъй като приемахме, че населението на Македония, цялото българско Да, ние бяхме наскоро там, те казаха един народ, 2 държави. Това е буквално, да. Бяхме минали месец. Значи, професор Димитров, 2 въпроса. Там е корупцията. 2 въпроса. Било в Министерство на правосъдието, за да им пробута документите, тъй като в закона не се оказваше в къс срок, ще чуеш да и не. И ние заварихме към 60 хиляди молби, нали, по 3-4 години. И ги ликвидирахме, сега пак се натрупали. А как го ликвидирахме? По най-простия начин. В закона вкарах точка, която казваш в рамките на 1 година, нали, трябва да чуят да или не. И това веднага размижи нещата. Това е обжалваемо ли е нето? Кое? Нето обжалваемо ли е? Отказа. Не е обжалваемо. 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 Да. Много е трудна тази процедура. Не, то не, имаше само, извинявайте, значи те минаваха общо взето всички. 2 години, моята година и на Дянков годината, всички минаваха, значи не минаваха, тук нищо не мога да кажеш, дан се вика, търси го Интерпол сега. Как ще му даваме гражданство? Да. Или извършила еди-коси. Аз настоявах, когато е съден, именно поради случая с Пандите, да не би и други такива съдени да има. За българите, и да не им даваме гражданство. Свидетелството му за съдимост не е чисто. Може ли 2 практични въпроса? Може. Единият е, значи, къде да насочим натиска, И в пълна крака ние го мъчихме, че Аз да ви кажа, професор Димитров, когато бях
на власт миналата коалиция ДПС и БСП, бяхме с група бесарабски българи от Болград. Бяхме при Вигенин, при Миков, шефа на Народното събрание. Тогава Вигенин ни обеща пред нас, бяхме около 15 човека от българска страна. Те всичко обещават. Да, обеща, че ще се облегчи режима на гражданство. Ще има връзка по Дунава, тази как беше. Кометата, ще възстановят ракетите комети. Какво ли не обеща? Да, бързо ще действаме и нищо, и само лъжи. И в момента това, което говореха бесарабските българи, че назряват нещата за мобилизация и че ги вкарат като пушиш на место, се случва. В момента трябва да се вземат много бързи адекватни мерки, където има една дума за една-две ако може за една-две седмици да се вземат адекватни мерки и да почнем да ги посрещаме бесарабските българи. Как посрещаме нигерийци, алжирци и всяка друга паплач в България, като минават 1000 км турската граница, една най-голямата полицейска... Да. Най-голямата... Ще ви кажа защо ги наричам така. Защото първо, тези хора, които идват, аз нямам нищо против сирийците. Сирийците там знаете много добре, че има много християни и мюсюлмани и добри хора. Но ще ви кажа нещо. Тези хора идват 1000 км през турската граница, която е най-голямата полицейска държава, идват, забележи, без паспорти. Ние не знаем какви хора идват. Тези хора могат да са главорези. Те нямат и право на бежански статут. И привилегирован по отношение на статута на българските граждани. Така се получава на практика. И в момента нашите бесарабски българи ги убиват в момента и ние нищо не прави нашето правителство. Нищо в момента нищо не прави. То не може да направи, защото това е на страната на Украина. На страната на Украина. Че там те са българи, наши са народници. Какво значи на страната на Украина? Не дигайте врява, я ще вдигам. Ще дигаме Те са българи, как това трябва днес, утре, други ден да се постави нещата в парламента. Абсолютно, трябва да дойдем и ние в парламента да ги поставим нещата. Още повече, не може там тия... бесарабските българи не могат да направят това, което правят уния пълчища, идвайки от югоизток. Те имат своите капии. И слушахме едно интервю на Магдалена Ташева по телевизия Алфа. Значи, твърдят, че тук имали роднини, там имали роднини, отсядали 2000 евро получават ежемесечно по банкови сметки. Те имат телефоните, както на сътрудници на Организацията за бежанците към ООН, така и на Хелзинския комитет. И са много добре инструктирани. За мен лично, разсъждавайки, анализирайки, за мен лично, това е един процес, стратегически разработен в аналитично-стратегически центрове. Докато нашите българи, а и ние самите, не можем да си позволим, не дай се Боже, тук да ни се случи нещо, ние нито имаме средствата, нито имаме капиите, нито имаме съпровождащите. Ние имаме българския народ, който ако му обявим една такова нещо, общо вкъщи ще го предложи. Ма да, те ще ги дадат. Аз съм имал такива случаи. Там по Кърджали, Хасково, Свиленград, Странджа, значи там може да населиме Странджа има... Значи това публично трябва да се каже и да се призоват българите, които са готови да предоставят. Кърджали е уникален район. Но поминъка... Вижте, бесарабските българи нямат средства за гърба си. Нямат средства. Стефан, това са хора, които имат трудови навици да работят с земя. Те ще искат да дойдат около Добруджа и така нататък. И там има изоставени села и така нататък. Значи те поставиха въпроса за тези села, които са изоставени. Ни казва... С тези легенди, че той ще може нещо да направи в селата. И в момента имаме българи в селата. Има села огромни български, в равнината всички са големи. Аз правя села в някои села, в село Стряма 5000 не могат да се изхранват зеленчук с производство. Ефтиния внос от Македония, Гърция, Турция смазва всичко.